Това е брутално. Най-накрая пристигна, нямам търпение да ги отворя пред вас. Поръчах си от сайта на Нутело протеинови здравословни десертчета. Да, ето така пристига. Това е кутийката. Протеина, който използват е слънчогледов, грахов, оризов. Те са 3 вкуса всъщност, с портокал, с какао и с мента. Много ми похвалиха това с портокала, затова искам първо него да пробвам. Ето как изглежда. Идва и с лъжичка. Вижте консистенцията. Това е брутално. Другото, което е, освен че са с растителен протеин и с 100% веган, са без палмово масло, без никаква захар, без глутен. Буквално е френдли за всеки тип хора. Това е с какао. За консистенция. Има вкус на тахан с много шоколад. Принципно не съм много голям фен на мента. Нека да видим това. Отново консистенцията ви показвам. Да е 10-10. Здравословно, полезно, вкусно, перфектно и удобно за навсякъде с лъжичка преносимо. Буквално са помислили за всяко едно затруднение за активните хора, спортуващите и които са винаги в движение и бързат да хапнат нещо. Мисля, това е перфектното десертче, което може да си го пъкнеш в чантичката и да си имаш нещо сладичко за да път винаги. Особено сега през лятото през тези жеги. Браво на Нутело! Нутело е десерт с мисия.